Здравейте, приятели! Ще ви покажа как се играе билярд. Първо, ето тези топки трябва да се наредят ето така, черната да е по средата. Има малки и големи. Тези топки, които нямат голямо кръгче, се наричат малки, а тези, които имат голямо кръгче, се наричат големи. Ако играчът вкара голяма топка, играе само с големите, а другият вкара малка, трябва да играе само с малките. И ето така се разбива. Сега ще ви покажем. Ето, така се разбива. И играчът вкара голяма топка, значи той ще играе с големите топки. И ако вкараш топка, пак трябва да целиш, като в зарчетата фърлиш 6, пак фърляш. И сега съм аз наред. Ще успеем ли да вкараме единичката, но вкарахме бялата топка. И ако вкараме бялата топка, следващия играч има правото да се я постави където поиска. Ако вкараме черната топка, ако не сме се вкарали другите топки и вкараме черната топка, тотално губи играта. И трябва да целиш, ето така се хваща. За малко. И сега ще се опитаме да... Трябва да имате концентрация, за да оцелите, като оцелите тук, да отиде в тази дупка. И сега съм аз наред. Ще се опитаме да вкараме ето тази шестичка, ето там. И не успяхме. Иначе сега как ни я намести? Значи лоша работа стана. Не стана. И ако вкарате примерно последната си топка в тази дупка, трябва да целите черната топка в противоположната дупка. Иначе сега как не вкарах твоята. Да не оцелиш. И трябва сега да оцелим тази. Как ми се размина. Не. Не. Загубих играта. Край. Ако искате още такива готини видеа, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона и чао!